Новината е, че с вчерашна дата Върховния административен съд прогласи нищожност на определени разпоредби на наредбата на община Хасково и в частност разпоредбите, с които за паркиране в синята зона се налагаше глоба с фиш от 50 лева и безконтролното, бих го нарекла, нарастване на тази глоба до размер от 500 лева. Тази законова норма, подзаконова норма, действаше от 2010 година в Хасково. С решението на Върховния административен съд, който я прогласява за абсолютно нищожна, следва, че от тук нататък всеки от хората на Хасково, гостите на Хасково, които са плащали глоба с фиш или са платили десетократната увеличена глоба по този фиш, могат да предявят претенциите си и да поискат от община Хасково връщане на платените без всякакво основание от тях суми. За мен лично ще бъде много интересно и аз ще го поискам като справка за този период от 2 години, от как е била приета тази алинея и първа, втора и трета от член 35 от наредбата, колко са били приходите в общинския бюджет. Защото знаете, че на тази база община Хасково отказваше да обслужва хора. Тоест търпяха се вреди от хората за нещо, което община Хасково не е имала каквото и да е основание да плаща. Така че аз се надявам и на разбирането и на, как да го кажа, диалога с общинските съветници, така че обявените от Върховния административен съд за нищожни норми да не бъдат прилагани за напред и да се намери една пресечна точка между фискалния интерес на общината и интереса на гражданите в община Хасково от добре уредено паркиране и транспорт.